До мен в крайна сметка е Влади Горанов. Аз не го оценям само като министър, а като човек с чувство за хумор, което значи висока интелигентност. А това е безкрайно важно в политическия живот. Мисля, че същото може да се каже и за Иван Портних. Човек, който познава града, и искам да ви кажа нещо, което ми изуми. Това е един от малцината политици, които казаха: аз не искам да отивам в парламента, защото имам работа, завършени в този град. Това значи любов към града. А след като имаме такава комбинация между Иван Портних, Влади Горанов, Дани Митов и Миро Боршош, аз мисля, че нещата могат да дръпнат напред. И не би трябвало да се страхуваме от факта, че те идват едва ли не спуснати отгоре, защото работата на един народен представител не е да урежда нещата, а да създава закони. А законите, които биха обслужили Варна, ще обслужват и Долно на Нагорнище, защото във Варна живеят и хора от Долно на Нагорнище. И когато си отидат на село, те ще искат същото законодателство да ги посрещне и там. А това мисля, че е безкрайно важно за една страна.